Victor. Аз съм Виктор Василев. Днеска спечелих две първи места в Македония, т.е. Скопие. Това е до мен моята баба. Здравейте. Искам сега да ви кажа, че е много хубаво да сте тук. Гледайте колко хора. Може да гледате и стадиона. Топ часовка се казва ресторанта и хотела. Хотела и ресторанта се казва топ часовка. Совка. Совка. Много ми е драго да съм тук, защото аз никога не съм идвал в Македония. И искам само да видите дядо. Дядо! Здравейте! Това е моят дядо. Вече може да ви кажа, че да дойдете тук, защото тук е много хубаво. Красиво. Довиждане!